А сега трябва да ви представя Стоян Георгиев, който за първи път, той много пъти е писал текстове, но за първи път ще дебютира пред вас, четейки свой текст. Затова ви моля за бурни аплодисменти, за да можем някакси да го подкрепим. Благодаря ви много. Айде, да ставам. Не, не искам. Искам тук да се бъде. Здравейте. Благодаря на Гери Туриска, че ме покани, заплашвайки ме с мутри. Секса с нов партньор е като започването на нова работа. Не знаеш как ще те приемат, дали изобщо ще те приемат, дали ще оправдаваш очакванията им, а ако си на свободна практика, дали ще потърсят пак. Аз съм на 37, но този митичен път с нова жена продължава да ме вади от обувките. Правя секс от 15 годишен, с което не се гордея особено. Бе, гордея се. Бях първи класа си, да си кажем истината. Това веднага ме изстреля в орбитата на особено известната Ергени, защото той е бал. Този си първи път няма го забравя никога, въпреки че не помня името на момичето, но самият напън беше повече с медицинска цел. Беше със страна мой приятел, с 3 години по-голям от мен, в един мизерен хотел във Варна. Тя ме попита, искаш ли да ме чукаш? Аз отсред казах, ти нормална ли си? Много ясно. Това моментално съгласие, както при повечето от нас, се корени в 15-те години преди това, в които аз още от детската градина проявявам нездрав интерес към секса. Дори в целодневното детско заведение имах сериозна връзка. Казваше се Поли и докато другите момчета изрязваха звезди от Балатум, аз директно се съблякох чисто гол. Изкатерих се потребите и казах, можеш да имаш всичко това. Защото го бях чул предишната вечер от филм, с което тотално обърнах представите и вече беше моя до гроб. Връзката ни продължи през цялата втора А група, когато тя накрая се престачи да ми покаже прелестите си и ми разясни, че това долу се казва Охлюв. Очудих се, защото и до сега асоциирам Охлюва с други неща, например с Охлюв, но не задълбах темата да изглеждам тъп. Интересът ми към секса продължи засилено, като определено еволюира при първия порнофилм, когато бях на 12. Случайно намерих видеокасета, скрита под един чаршаф у нас, и се обадих на един съсед, който до ден днешен е един от най-близките ми приятели с думите. Нашите ги няма тази вечер, намери скрита касета или се ужаси, или е бане, ма не съм сигурен, че... Сигурен съм, че е бане, ела веднага. Дедукция, братче. Ясно е, че се оказа порно, но не можахме да му насладим истински по две причини. Първо, баба ми така и не излезе от хола, а директно си задряма на маста, а уния какички викат ли, викат. Тя се буди, баба ми, пита какво е това и ние, бокс, бабо, бокс. Втората причина беше, че в лентата общо взето бяха показани истински дълбини, като например анален секс. А до тогава си мислехме, че в тази игра само едната дупка е валидна, а другата е прост тръбопровод. И двамата гледахме в ступор, когато една наглед перлена огърлица рязко смени предназначението си, а аз дълго се чудех за истинската дълбочина на нещата. Изобщо, живота на тинейджера минава в говорене за секс. Колко е яко, как се превръщаш автоматично мъж след това, как едва ли не липсата да му ти пречат и расте брада и косми по гърдите. И така, дойде момента, в който трябваше да се отдам на наученото и да се заровя в дебрите на науката, буквално. Естествено, зверски притеснен, аз седа прав като кюнец. Тя се съблича, ляга, аз продължавам да седа мирно. Тя ме вика, аз седя мирно. Накрая се събличам, спъвам се в панталоните си, падам върху радиатора, но се изправям, свалям боксерки и казвам сапломб. Та-дам! Легнахме си, а когато минута и половина по-късно приключихме, през главата ми не мина нищо, нито срам, нито яроса, само затова ли е целият шум? С времето, разбира се, подобрих значително постиженията си в областта, само дето притеснението от първи път с ново гадже остана на дневен ред. И как иначе, при положение, че втората жена в живота ми се оказа продавачка в магазин за бяла техника, която държеше първия ни път да е върху работеща пералня, като по филмите. Да стигаме ние до този момент, пералнята центрофугира, ма така подскача, че може сама да ходи да простира. Моята приятелка сяда отгоре и аз вече трябва да вляза в действие. Може би, казвам, може би, за жените това удоволствие, за мъжете не точно. Нали знаете какво е японска чекия? Знаете ли какво е японска чекия? Това е да си заровиш кура в пясъка по време на земетресение.
Еспералнята е доста по-интензивно. Она ти работа започна да вибрира с интензитет, пряко зависим от оборотите на пералнята и не в добрия смисъл. В същото време, също она работа се оказва проводник на вибрации, нещо такова, а е трудно да правиш секс, докато няколко секунди усещаш как ще ти скърчат пломбите. Как да обичаш първите пъти? Винаги има външни фактори. Разбира се, това е, например, тайминга. Имах току-що започваща връзка, с която се бяхме разбрали първия ни път да е следващия четвъртък. А мен сроковете ме напрягат и започвам да се чувствам на нервна почва. По това време блъсках във фитнеса яко. Та си бях пуснал изследване за нивото на тестостерон. Това става в сряда. Ние в четвъртък трябва да правим секс. Аз си получавам резултатите и виждам, че нивото е супер ниско, а в главата ми минава един светещ надпис. Нисък тестостерон, сигурно ниска ерекция, нека отложим. Все пак отидох и 4 часа си говорихме защо не правим секс. Оказа се лабораторна грешка, която бързо беше поправена във всеки смисъл 2 дни по-късно, но горчивината остана. В тези първи пъти гордо се нарежда и първата тройка в живота ми. Естествено, не до там успешна. Мой приятел с новата си жена и двамата отявлени привърженици на БДСМ-а. Аз тогава не го знаех. И те ме поканиха да се включа в играта им. Какво ли очаквах? Но все пак съгласете се, много и яко те поканат в ролята ти на гост-звезда. Отиваме в апартамента, пием и се почна. Започна се, както и се и приключи. Болезнено. Аз секс не видях, но за сметка на това ме щупиха от бой. Тя налагаше задника ми с хилка за тенисна маса. После се разходи върху мен с бутуши. Тръгнах си в момента, в който от гардероба беше извадено нещо като стабилизатор с проводници, с който тя имаше намерение да пусне ток по зърната на партньора си. Напуснах този хай-тек с наведена глава и съм убеден, че никой не забеляза, че ме няма. От тогава не сме се чували. Има и абсолютно прагматични неща, които са си за притеснение. Например, идеята как за първи път ще се видим голи. Е стряскаща на моменти. Защото във всеки един момент някъде по света нещо виси, или се поклаща като малебина вятър, или пък и на лице паласков пояс, с който в морето всяко отдаване е невъзможно. Имам си приятел, който има закон да не прави секс с нова жена между Коледа и Нова година. Защото качва кила. За мен това е супер тъпо, защото аз предимно дебелея между Нова година и Коледа, но рестрикцията си е негова и той си я спазва. Освен това, престанах да имам проблем с това, защото съм убеден, че брат Пит вече се съблича на тъмно, а кой съм аз, че да го опровергавам. А и нещо, което научих е, че жените се притесняват поне 10 пъти повече от нас, което си е жива власт в ръцете ни. Така ли е? И истината е, че докато на един мъж раменете са му по-широки от гъза и си вижда она работа прав, без да си гълта корема, всичко е наред. Най-глупото мъжко притеснение е едно и то е свързано с размери, защото не знам защо много от нас си мислят, че този на бившия безусловно представлява нещо с големината на кенче бира. С времето естествено съзнаваш обаче простия факт, че за жените е важен не толкова курът, колкото мъжът закачен за него. Затова да не скапваме момента с глупости, а все по-често да си играем на пролет, а именно аз ще е бътища в тиш. И да не забравяме, че основната част секса е в главата. Защото в главите си и аз и ти сме се изчукали поне 20 пъти вече. И не физиката, химията означение. Be safe. Благодаря.